Здравейте, хакери и хакерки! Аз съм Наделина и днес ще говорим за APIs. Сега, ако погледнем какво копирахме, имаме route, която е getRoute и отговаря Hello World. Когато отиваме на този URL с slash, това прави get request. И заради това виждаме Hello World. Сега ще сменим кода и ще напишем Hello и тук ще напишем from NAD. Ако го сейвнем и направим get request с refresh, виждате, че това чете нашия код. Вече сме създали първото ни get API. Сега имаме още едно get API. Нека да видим какво прави това. Слагаме item ID. Това е нашия route. И трябва да добавим items накрая и някакъв номер. Това е integer, което е една цифра, която е цяло число. И тук имаме някакво query, което може да е нещо, но виждаме, че като го правим това изписва item ID, item и query. Сега какво виждаме, че item е 1, а query-то е 0. Сега нека да смениме item на 10 и сега ще видите тук, защото това само го изпринтва. И сега след това, ако искаме да тестваме query-то, правим question mark q е равно на бла. И сега какво виждаме, че ето това е нашото query и изписва бла. Тук може да напишем hello world и виждате, изпринтва числото, след това изпринтва query-то. Това са два get request.